Hello, Asimo, and welcome. Hello, Pathia. It's great to be here. It is the first time that I visit Bulgaria, and I'm really happy to meet so many new friends. Благодаря ти, Асимо. Ние също много се радваме, че си тук за своята българска премиера. Сега, дами и господа, за да ви представя какъв прогрес е направил Асимо през годините, искам да ви покажа няколко примери от ежедневието. Нека да си представим, че тази сцена тук е моя апартамент. Място, където Асимо може да бъде много полезен в съвсем близко бъдеще. На гости са ми дошли тъкмо няколко приятели и искам Асимо да ни донесе напитки. Единственото, от което се нуждая, е това дистанционно, което има списък с напитки и аз решавам да си поръчам, например, 2 чая и един портокалов сок. Единственото, което ми остава, е да натисна Enter. I'm going to the bar. Асимо знае перфектно къде да отиде, защото разположението на бара е предварително програмирано в паметта му. Но той трябва да открие и къде се намира бармана. Ще забележите, че бармана носи бадж, който Асимо ще разпознае с инфрачервените си сензори и ще се разположи точно пред него. Mr. Barman, I'm here to receive 2 tea and orange juice for Ms. Pathia. I'm receiving drink for Ms. Pathia. Okay. I got it. Is this fine? I'll start the delivery to Ms. Pathia. I'm going to the table. В изпълнението на тази задача Асимо действа напълно самостоятелно. За да може да го направи, ние предварително сме програмирали размерите на сцената, както и разположението на мебелите. В момента той се движи с около 2 км в час, за да не разсипе питиетата. I came for delivery. I brought you tea and orange juice. Забележете сега това красиво движение, което Асимо извършва благодарение на силовите сензори, които има в китките си. Той знае точно кога таблата е поставена на масата и точно кога трябва да я пусне. Thank you, Asimo!